Ако мечтаете за уникална естествена къща с първокласно качество, ако сте ценители на дървото, миреса и топлината, което то дава, то вие сте намерили своя дом. Къща от дървени трупи хонка с финландска прецизност, надграждана с векове. Имот, създаден с много любов и стил. Облагороден двор с басейн. Уютен, енергийно ефективен и устойчив дом с много добро качество на въздуха. Тези къщи са едни от най-устойчивите на влага, пожар и земетресения.